Здравейте, хора! Аз съм Иван. И в днешното видео ще играем Geometry Dash World. Точно така, Geometry Dash World. Този път съм ви сложил една малко по-чил музичка, докато снимам клипчетата, снимам клипа да скипте музичка докато игра. Нека да почваме. Чакайте малко. Така. Първото ниво е минато, никакви затруднения за сега, което не са много добре. Да. Реклама. Пишете, ако искате да слагам такива чил музички на други игри, като например ще има други игри, които може да качваме на Among Us, ако искате на просто с някакви симулатори, може да качваме на Extreme Car, на Soccer Superstar, други игри с примерно може да качваме само Geometry Dash, нормалната, можем да качваме Geometry Dash Sub-Zero или Melden. Да, може да качваме всичко, просто само да кажете. О, тук ще умра най-вероятно. О, legit. Добър! Моля. Не! Добре. Оф, добре, пак ще пробваме. Почти го минахме. О, добре. Yes, бе! Окей, останаха ни още две нива. Те с реклами деца и не знае. Какво стана, бе? Не ми кажа, че не бъгна играта. Окей. Деца и не знае. Какво искаш сега да играя на такова? Ми няма стане работата. О, колко сме добри. Бамчо. Велик сме. Така, с хора... Така, нека да не се какво ще направим тук. Сега ми даже не знам каква музичка има, така че просто има някаква рандом музичка. Не знам за кой някаква тъпчика, съжалявам. Чакай, аз не се спуснах ли? Опа, извинете, аз се спуснах едно ниво. Така, нека да видим, може би ще го минем.
Добре. Окей, хора, това ще бъде за клипа отново 5 минути. По принцип на клип, това ще бъде добре. Абонирайте за канала, ако искате още такива клипове. И да, до следващия път.